Нинджаго, специален епизод с участието на Ронин като Ронин, Кай като Кай, Ву като Ву, Зейн като Зейн, Кол като Кол, Ния като Ния и Джей като Джей. Глупаци! Как можем да ги победим? Нинджите вече ни сразиха около 345 пъти и общата ни сила е недостатъчна, за да ги победим. Предложи нещо, Моро, та ти си наш лидер. Като лидер предлагам да ги победим с моята мощ. Както знаете, аз взех силата. Моро, но това е невъзможно. Помислете, може да направим магия и да ги омагьосаме и да ги направим жаби. Аз, Робокол, предлагам просто да ги унищожим с моите големи лазери. Свободната змия, предлагам да ги стреляме с оръжието ми. Помислете трезво, глупаци! Тези нинджи ни побеждават абсолютно всеки път. Свалям шлема си като герой и просто ще предложа да направим Надакан от нашия отбор, като го завърнем от времето. Но това ще бъде трудно. И как точно мислиш да го направим? Да, дори това е невъзможно. Ами, трябват ни змийски жезъл, анакондрайски меч. Ето ги. И ни трябва острието, едно от аеростриетата, което откраднахме. Сега трябва да кажем специална клетва. О, Надакан, могъщи джине, завърни се при нас и направи ни по-силни с твоята магическа мощ. Ще ти дадем каквото поискаш и защото го поискаш. Моля те, ела. Ето ме, какво искате от мен? Да бъдеш от нашия отбор. О, страхотно, Гармадон. Този могъщ Гармадон е с 4 ръка като мен. Добре, питам екипажа си, клан си, съгласен ли си? Или ще ти заповядам да го направиш? Ами аз съм съгласен. Съгласна съм и аз. Флинтлок го загубихме във времето. Защото той беше нелоялен. Ха-ха-ха-ха, това ще бъде много яко. Имаме си вече тайна база. Забравихме да питам някой предния капитан на този кораб. Какво ще каже Скелет? Ами аз смятам, че ще приемат колкото и да е зле това. Както и зле да приключи. Хвърлих аерострието си. Обаче Ронин ти не ме оцели. Хей, ама ти си много добър с този робот. Да се бием. Нати. Я. Светкавици. Аеростриета.
заболяме? Върна ми ги. Какво правите, момчета? Защо сте тук? Ами тренирахме, защото може би злодеите ще ни атакуват някой ден. Момчета, това е тъпо. Гледате тези тъпи екшън филми, копирате ги. И на всичкото отгоре, в битката всички сме куци и пребити, защото са тренировките. Какво се случва, ученици? Ами ние тренираме. Какво чух от ния? Повтори ния. Ами просто всички сме куци и сакати от тренировките. Вярно е. Наистина е вярно. Хора, спрете да гледате тези екшън филми, моля ви. Извинете, бях до тоалетната, затова се забавих. Доста беше гадно. Повече няма да мешам чили и сладолед. Просто не искам да си представям. Ла-ла-ла-ла-ла. Какви са тези шумове? Ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха! Ние идваме за вас! О, не! Налакан! Да, от плът и от джинска кръв. Та сега какво искате? Първо желание, второ желание и трето. Повече помните, че нямам. Пожелавам си аз да бъда супер гигантски метален робот. Желанието ти е заповед за мен. Ами, чувствам се доста объркан. Защо съм робот? Защото това си пожела. Но аз се шегувах. Желанието ми е заповед. Желанието ти е заповед за мен. И това е зле. Атака! Всички! Пирати! Време е да ги понатупаме. Вече съм по-свиреп. Ще те натупаме, Кланси, както ти казваш. О, така ли? Какво каза? Станах малко по-свиреп. И ще те натупаме. Нати! Изглеждаш ми много отслабнала. Майче е време за закуска. Нати, сега... О, не! Сега майче е време да отстъпим. Не, вие искахте. Нати Гармадон. Много боли. Да постреляме. Много боли. Наистина ужасно боли. Започвам да виждам звездички посред бял ден. Намо на този. Сега Зейн ще ти помогне да станеш малко по-красив, ниндроид като мен. Вече съм по-красив от теб, нали знаеш? Но не. Аз тренирах доста повече и майче е време малко ще се понаядеш с... Знаеш ли какво?
Не знам. С меча ми и с бой. Ау! Отстъпление! Да, надявам се клипа да ви е харесал, хора. Както може да сте видяли, ако ми гледате канала, просто съм си сменил профилната снимка. То беше наскоро, преди около 2 часа, но просто дано ви хареса това видео, защото много се старах над него да стане по-добро от всичките ми такива специални епизоди и не че не ги правя много добри, но това се старах да бъде много хубаво. Та надявам се да ви хареса, пак казвам. Смених си профилната снимка отново, извинете, но ще ви кажа нещо. Специалният епизод го правя, защото ако не сте забелязали, 2 човека вече ги няма в канала ми. Надявам се те да се завърнат. Много се извинявам, че просто те са се махнали. Съжалявам, ако нещо съм казал. Това с неабонирането и аз направих голяма грешка. Много съжалявам в това видео. И благодаря, че ме гледате канала. Имах 20 абоната и за това го правя. Довиждане. Опа, извинете, изгреших бутона. Чао сега.